А всичко започва в един априлски ден на същата тази година, тук, в българския квартал на Букурещ, където тогава живее Ботев. Георги Апостолов и Никола Обретенов, помощници на главния апостол във Врачанският революционен окръг Стоян Заимов, потропват на вратата на поета в Букурещ и го молят да им помогне в организирането на чета за преминаване в България. Отначало Ботев ги посреща с недоверие. След като измерил с поглед Апостолов, той запитал: «Да ме стреляте ли сте дошли?» Между двамата съществува стара вражда. Обретенов и Апостолов се оказват в изключително трудна ситуация. Тъй като врачанци са дали пари за закупуване на оръжие. Мисията, с която бил натоварен Никола Обретенов, била закупуването на 500 пушки от Бекет и Крайова. Планът бил пушките да бъдат прехвърлени тайно в България и с тях да бъдат въоръжени въстаниците в Врачанско. В Рахово се научихме, че не може да се пренесе нито една пушка, камо ли 500. Най-после дойдохме до убеждение, че трябва да организираме чета, която да въоръжим с това оръжие и по този начин да го пренесем в България. Георги Апостол на колене е умолявал Ботев, защото ако той не се съгласи, делото пропадало. В писмата от България, донесени му от тях, се говорило, че огънят пламнал в нашето отечество. София обградена, Враца гори, боят се продължава, че в Стара планина е имало 40 000 наши, че от Търново нататък пътищата са били заловени от наши войници, че работата върви сериозна. Точно в този момент поетът е до някъде отдалечен от ръководните среди на революционната емиграция. Предната година на заседание на Българския революционен централен комитет той бива обвинен за провала на въстанието от 1875, както и за злоупотреба с комитетски пари. В живота на Христо Ботев има тежки моменти. И един от тези тежки моменти е свързан с големия спор за съдбата на едни сериозни парични средства, които са събрани от емиграцията през август и септември 1875 година във връзка с решението на Българския революционен комитет за организиране на всенародно въстание. Тръгват да се търсят следите на парите, които са събрани, значителна сума, над 50 000 австрийски жълтици. И предварителните обвинения така се насочват към Ботев. Всъщност историята е типично балканска. Иде реч за едни по-сложни взаимоотношения между касиера на Българския революционен комитет Драгой Шопов с една негова френска приятелка, която настоява да получи помощ парично от него. И той използвал комитетската каса и предоставил тази сума, за да се спаси от евентуални свои преследвачи за тази сума. И дотолкова, доколкото Ботев иска да помогне на своя приятел, той поема вината за това, че парите липсват. В знак на несъгласие с това, което се случва в Българския революционен комитет в Букурещ, той си подава оставката. Като мотива за подаване на оставката на Ботев от върховният орган на Българското национално освободително движение, да не пречи на организацията. Защото моите убеждения си не посрещнаха в много отношения с убежденията на останалите членове на Българския революционен комитет. И защото от това се породи неискреност помежду нази. Затова моля от своите досегашни другари да ми одобрят и приемат настоящата оставка. Парите са само един елемент от онази психологическа обстановка, която се създава в средите на емиграцията, която ще доведе до известно отдалечаване на Христо Ботев от онази група, която ще замисли подготовката на новото въстание през пролетта на 1876. Но това не значи, че Ботев се отказва от своите идеи или се отказва от своята дейност. Революционният орган на комитета продължава да е вестник Знаме. Освен това, Ботев активно участва в подготовката на четата. Малко след като Български революционен комитет се саморазпада в началото на октомври, комитетските дейци организират една анкета, която има за цел да провери къде точно са изчезнали парите. И събирайки документи, се доказва, че всъщност Христо Ботев няма никаква вина. По-късно главният виновник, Драгой Шопов, се самоубива. Но така иначе неговото самоубийство слага точка на този
публичен дебат, целящ да омаскари Христо Ботев. Знае се, че Ботев е бил емоционален и много горд човек. Тъкмо за това изживява твърде тежко отдалечаването от революционните среди. Иначе четата е била добре организирана. Закупено е оръжие, закупени са униформи, помислено е за всичко. И тъкмо когато всичко изглежда готово, на 7 май 1876 година, легендарният хайдутин Филип Тотю се отказва да предвожда четата. Панайотхито Филип Тотю достатъчно изпечели в този занят. Преценяват, че нито ситуацията е благоприятна, нито изгледите, възможностите за успех са достатъчно добри. И под един или друг предлог те отказват. И наистина към този момент априлското въстание е вече потушено. Панагюрище, Перущица и Батак са мъртви пепелища. Но по онова време е нямало как тази трагична истина да се узнае във Влашко. Тогава Ботюв се възмути на Филип Тотя и каза на момчетата. То се видя, че аз ще ви стана войвода. Всички се зарадваха и извикаха, да живее бай Христо. Аз съм весел и радостта ми няма граници, като си наумя, че моята молитва се сбъдва. Ще напише той след седмица в едно от предсмъртните си писма. Подкрепи и мен ръката, та когава стане робът. В редовете на борбата да си найда и аз гробът. От това място започва пътят към върха, смъртта и безсмъртието. На 16 май 1876 година тук в Гюргево Ботев и неговите четници се качват на палубата на Радецки. Качват се с редовни паспорти и билети за Сърбия. Едва на палубата военният ръководител, юнкера Никола Войновски, разкрива истинската цел на пътуването. Помощ за възстаналата Враца. На ония, които тръгнали да мрът, все едно им било в Сърбия или ще се извърши този акт, или в България. Въпрос даже не го направили. А всички на борда на легендарния кораб, на път към поробената родина, са толкова млади и толкова безразсъдно смели. И много от тях ще загинат. Такива хора правят историята. Не правят загладените бакалчета, не правят прекупвачите, не правят сарафите историята и нашата също. Трябва да си нещо много по-различен като бит, за да бъдеш по-различен като мислене и накрая да бъдеш по-различен като храброст. Тук, в Козлодуй, четата на великия поет стъпва на отсрещния бряг на Дунава и целува земята. Настроението им е приповдигнато. Започва освобождаването на България. Следващите дни обаче еуфорията от навлизането с оръжие на родна земя се заменя с недоумение и разочарование. Четата не среща никаква подкрепа и помощ от местното население. За мен лично има едно надлъгване между вътрешните комитетски дейци и мигрантските комитетски дейци. Вътрешните комитетски дейци много ентусиазирано се обръщат към хъшовете във Влашко с готовност да подкрепят масово всеки един опит от страна на хъшовете да прехвърлят чета. Това вдъхва доверие на хъшовете във Влашко. Те наистина вярват, че е достатъчно само да се развее байрака по Стара планина и народа автоматично ще се включи в съответното въоръжено начинание. На практика нищо не се получава такова. Да. Реалността се оказва доста по-различно от очакваното. Въстание в този край изобщо не е избухвало. Това разкритие няма как да не понижи ентусиазма, но не разколебава никого. Фитилът на бомбата вече е запален. И път назад просто няма. В Козлодуй към четниците се присъединява един единствен човек. Даскалът Младен Павлов. Въстаниците се надявали, ако не и да заварят въоръжен народ, решен да ги последва, то поне да срещнат готовност за съдействие. Напразно. Мъжете се били изпокрили, вън от селото,
Показали се само жените. Отначало те се страхували от четниците, но като чули българска реч, започнали да изкарват от къщите си хляб и вода и да ги раздават на момчетата. Някои от жените дори целунали знамето с извезаните на него думи «Свобода или смърт». Впечатлителната и наблюдателна натура на войводата била най-много поразена и поколебана. Той се смеял, напрягал се да покаже, че е весел, че нищо не забелязва. Но нема той от ония хора, които да можат да си скриват чувствата.